Здравейте хора, аз Миляна. Днес ще отварям пратката от Александрина Бюти. Значи, ако питате, ще я отворя, защото вчера не взе. И вчера я отворих, нямах търпение да я отворя. Исках много да отворя, да правя видео, обаче правих първо в TikTok, правих видео и след това забравих да правя видео и такива неща. Тук имаме едно червило. Аз така си ги сложих. Имаме едно червило, което аз си го ползвам. Имаме такива 3 червила. Такива 3 червила. Защото аз си поръчах, мама си поръча, но и папа си поръча. Така, имаме от този комплект. Ще ви покажа после. Взех си също този гланц. Този гланц. И този също, като дрех. Но с лайчки. Сърца са. И тук също. Значи, другите неща, какво си взех? 3. Имам такива 3. Ще го спомня. И сега, тутиката е уникална. Аз ще се пазя за това. И първата ми. По-скоро, първата ми пратка от тук. Второто нещо, каквото си взех, е тези четки. Четките. Много яко. Четките, защото мене подлюсва, ми трябва четки. Викам си, айде хора до Джумбо, да си взема малко четки, то там май няма. Не, има. И си взех това. Вижте колко е яко. Ще бърна камерата. Ето хора как изглежда, но вижте колко цвят има. Да. И така, това последното нещо, което ще покажа е сенките. На Александрина Бюти. Ето ги. Ето хора. Ето как изглеждат сенките. Ето как изглеждат сенките. Има огледало тук. И е така, тук така изглеждат. Има синьо, има кафяво, има лилаво, има тъмно лилаво, синьо има, сиво има, розово. И ето така изглежда. Много са яки. Това е първите сенки, да се каже. Има и руж. И така. Да. И това беше всичко. От мен, може би скоро ще има и пратка от Шин. Unboxing от Шин, но не се знае дали ще има. И такива неща.